две чашки, аз сега да видим аз така чашки, да си да пръчки, тези ще си представя, не правим чука. Хайде сега, сроки ли се? Сега ти спираха пачо. Давай! Да не се разбрах, да се разберете. Сега, видите само тези първо. Сега, няма да се путаме, аз да ми напред всички да видите да ви. Разберете се. Добре, ето цели, хайде си го стига. Давай, ето приятели, да видиш нашия сняг. Само не си мъйте, защото ако паде на земята, ще стане мокро и ще стане много по-зле. Някой сніг да падне. Истински. Той не се използва. Точно така. Добре, чакай, добре, нищо е сега ще внимаваме. Ще ела да пипнеш ти приятели. Пипне ли? Ти пипне ли си нашия сняг? Ела. Аз си направим, всички после дойдат това да си направим. Ела, не влезе. Ето го. Воден! Сега няма да се путате, аз ще направим радио знама за вас, това са тези кутийки, това са техните къщички. Минавам през всеки къщи, дам да всеки, само няма да се путате. Можеш, започвай. Айде, ще ти вече то. Ти беше! Браво! Това да се къщичката. Сега, утре можеш да си играеш с него, да стане топ. Браво! Я си... Много студене! Вулкан! Видя ли я? Вътре вулкан! Я тук не да си.
Александр!